И здравейте на ГМГ, аз съм Антоан Христов и това е втори епизод на поредицата Тони залага в Фанобет, в който именно днес съм бетна на Нави срещу Сайбързен за Нави и на Джито Луминосити, че Луминосити ще вземат поне един мап. Надявам се това да стане. Почти съм сигурен, че LG ще успеят. Бетнал съм $2. Ако спечеля, бета ще ми даде 0.72 профит. И така, надявам се да успея и ще се видим след малко. До след малко. И добре дошли отново. И както може да видите, спечелих бета си. Нави биха Сайбързен с 2-0. LG взеха още първия мап на G2 и даже спечелиха и матча 2-0. След това трябваше да играят с Нави, LG биха Нави и сега играят Сайбързен и G2. Сайбързен взеха първия мат много изненадващо 16-6, втория G2 го взеха 16-14 и сега се играе трети мат Мираж. Не знам кой ще спечели, но ако Сайбързен спечели, това ще бъде определено много голяма изненада. Както може да видите, ето ги 72 цента ги спечелих. Не исках да бетвам на Нави, LG, на G2 и Сайбързен, защото някак си чувствах рисковано мачовете и не знаех дали ще успея да ги оцеля и не исках да рискувам и реших да си остана с печалбата за днес. И както надявам се клипа ви е харесал. Утре ще има още един епизод, до 17-ти този турнир, до тогава ще има и епизоди. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате. Ако имате някакви въпроси, коментирайте. Просто коментирайте и задайте въпросите в коментарите, абонирайте се за канала и да, до следващия път и чао от мен!